Добре дошли в новия влог на Джипал град Пловдив, влог номер 12. Останете до края, за да видите докъде я докарахме. Слънцето изгря и решихме, че е подходящо да дойдем да досаждаме на колегите. Тук Марио отговаря на всички ваши запитвания за европалети. Ето ги и двата най-разпознаваеми камиона в цяла България. Джипал сините лебеди. Ето го и най-важния на тази база. Какво ни трябва? Палети да купим или да продадем? Да купим и да продадем и двете. Чухте го? Телефона е в описанието. Това е стъкла ли са? класа. Тук шефа се радва на колегата и тества мотокара едновременно, като успя да пробие защитата на алуминиевата дограма. Изпада ми мазилката. Изпада ми мазилката! Кой изпада? Какво свири, бе? Коята ми пада? Дай рязко назад. Палетите на базата са се разпродали отново, затова започваме реклама за закупуване. Оборудвали сме се и с нова техника, така че продължаваме напред. И спряхме да се пречкаме на колегите за малко, за да обслужат клиентите. Това е талисмана на базата. Тук наблюдавате автентична сцена от световното първенство по канадска борба. Разгледахме някои от подобренията по поточната линия на базата и коментирахме за грешката, че не послушахме този човек от коментара и найлона на навеса ни напусна отново. Къде го намерихме този път? Пак ли на комшиите базата? Дай рязко първа, те сами ще се разтоварят. Общо взето базата се развива доста добре, дори и без много реклама, така че очакваме с нетърпение летния сезон, за да снимаме на воля в хубавото време.